чувствам ли се европейка? Да, чувствам се европейка. Не, че се чувствам, аз съм, защото географското положение на България е Югоизточна Европа, което означава, че ние сме си европейци по географско положение. Политически също доста време сме в Европейския съюз и не виждам причина да не се чувствам европейка. Какво бих искала да кажа на политическите представители на Европейския съюз? Искам да им благодаря. Да им благодаря за всички възможности, които дадоха на България да се развие като членка на Европейския съюз. Искам да им благодаря за тяхната разумна преценка, че не са въвели еврото като валута в България. Радвам се, че прецениха и взеха доста рационално и реално решение, че българската икономика няма как да се справи, не още на това ниво. И може би с малко повече помощ от тяхна страна, след някоя година, може би ще бъдем и достойни граждани, които да работим с европейската валута, т.е. еврото.